Преди броени часове преплувах успешно за България един от най-трудните плувни маратони в света, като преплувах успешно разстоянието от Северна Ирландия до Шотландия през Северния канал. Разстоянието е около 34 км по права линия. Температурата на водата варираше между 12 и 13 градуса по Целзий. Стартирахме рано сутринта в 6 часа и 21 минути. Условията бяха много неблагоприятни, имаше силно вълнение, като всеки един удар от вълна усещах като удар с чук по моето тяло. По време на моето плуване, освен постоянните пристъпи на хипотермия, се сблъсках и с редица морски обитатели, няколко кита, които плуваха с мен, делфини и някои от най-отровните медузи. Лично за мен най-трудният момент беше към последните 4 км преди финалът на плувния маратон, когато силните насрещни течения направиха почти невъзможно моето достигане до скалите на Шотландия и удължиха моето плуване с няколко часа. Въпреки това и въпреки всички трудности, с които се сблъсках, съм щастлив, че успях успешно да стигна до скалите на Шотландия и да вдигна победоносно ръцете и да развея, разбира се, българския флаг. Благодаря на